което мога да кажа за историята на нашия храм е следното. Било е в годините на възраждането на българския народ и на населението от Пловдивския край. Голяма част от църквите са били зад крепостната стена и там ще се участвали в богослужението избрани семейства и ограничен кръг от хора, тъй като крепостните врати се затваряли. Наложило се за населението, което живее, което по-голямата част, да се църкува, но не е могло по всяко време. Ограниченията на режима на властите, пропускателни за крепостните стени, е било така една определена пречка. Затова марашлиите, ние се намираме в квартал Мараша, най-стария и най-българския квартал в Пловдив. Решили да си построят църква. Направили дървена църква на същото това место, където сега се издига тази църква. Започнали да се стича населението, започнали борбите с гръцкото духовенство. Край на краищата се е решило на тази църква ще се служи само на български. Това е първата църква в Пловдивския край, на който гръцкото духовенство не е било допущено. Какво се е наложило? Обаче тук има малко гъркомани. Наложило се да се направи втор храм в непосредствена близост. Тук на 100-150 метра от този храм са издигнали един храм за тези, които са посещавали гръцката църква, и той е на името на свети великомученик Харалампий. Една великолепна църква, която, ако имате възможност, може да я видите. Съвсем близко е. Този храм обаче в този вид съществува след 1909 година. Защото при освобождението руските войски нахлуват от юго, от източната страна на Пловдив, преминават конница свита на капитан Бурагов, преминава Пловдив, а артилерията би и за нещастие един снаряд попада в купола на църквата, като разрушава частично църквата. Тя била дървена църква. Тогава започват марашлиите да събират пари, да събират материали и издигат този великолепен храм. Сега в момента малко състоянието му е позанемарено, но ще дойдат и по-добри времена, ние се надяваме, защото този храм е посветен на името на един от най-славните православни светци, свети великомучени Георги, и той ще победи злото, както винаги е ставало. Благодаря ви. Друго нещо, с което ние се гордеем в нашата църква, това е чудотворната икона на свети Мина под лампата, която се намира. Тя е донесена в България през 1913-1914 година от бежанци от Одрин. Тогава е престояла в едно семейство и хората, които са ходили там на гости, някои от тях, които са имали някакви здравословни проблеми, са получавали изцерени. И от тогава започва да се проявява чудотворното действие на тази икона. След това, като се поклоните на нея, ще видите, че тя не е върху дърво, е на пергамент, на кожа, и върху нея с течение на годините всеки, когато е получавал малката икона, да, сребърната. Ще видите, че е среброто от различно качество. Т.е. всеки, който е искал да дари нещо в чест на това, че св. Мина го изликува, е дарявал правено нещо от сребро, което вие ще го видите там. За доказателство на това, че тази икона е истинска икона, като излезете отвънка, от дясната страна, ще видите едно табло, а оригиналният документ се пази в църковния архив през 1938 година. Тази богомалка, която е донесла иконата, която е била, я дарява на църквата Свети Георги за вечни времена. Когато излизате, ще го прочете, това става през 1938 година. И от тогава до сега, по Божий промисъл, чудотворната икона на Свети Мина е тук при нас. И заедно с Свети Великомученик Георги помагат на всички нас. Амин.